Колко от вас, когато заговорим с Илия за продуктите на Aquasource, си казвате поредната реклама, или пък тези искат да печелят на наш гръб, или пък пирамида и така нататък. Истината тук е, че преди 6 години, ще дам пример с нашето семейство, преди 6 години до някаква степен в моя мозък се прокрадваха такива мисли, също които вие най-вероятно мислите. Само че, ако не се бях постарала тогава, преди 6 години, да им дам, да опитам, просто да опитам и да махна това, че някой иска да печели на мой гръб, че задължителна е лъжа или измама, поредната реклама, до ден днешен най-вероятно щях да съм с една шепа медикаменти. До ден днешен. Илия със сигурност щеше да е с по-обострена форма на псориазис, а не тотално да липсва от неговия организъм. И обикновено, когато потискаме тези състояния, той псориазиса всъщност не е кожно недоразумение. Когато не му се обърне достатъчно адекватно внимание, може да се обърне и в ревматоиден артрит и така нататък, защото той е автоимунно заболяване. Също както са Хашимото, независимо дали се касае хипер или хипофункция на щитовидната жлеза. Щях да съм с цяла шепа лекарства към днешна дата, защото когато започнах продуктите, бях със сериозен хормонален дисбаланс, вдигах високо кръвно, нямах цикъл, имах тремор на ръцете си, системно главоболие, системно недоспиване, мислих си редовно, даже някой от... забравям най-вероятно нещо. Сериозна обострена форма на дисбактериоза, така че майка ми е на 76 години, стана тази година. Тогава, когато започна да приема продуктите, тя пиеше лекарство за високо кръвно. Към днешна дата няма тази необходимост. Но какво ли би се случило, ако аз си бях казала така и не подпомагахме организма си по този начин? Най-вероятно майка ми на 76 години, вие знаете, обикновено на тази възраст хората с сериозни костни ставни заболявания, сърдечно-съдови заболявания, холестероли и какво ли още не. И тук даже касае ето сега и дъщеря ми, и внучето ми. Това е много често, просто от сърце ви казвам, от сърце, когато чуете някаква информация, прекарвайки я през вашето си сито, това е абсолютна необходимост, но някак си не дейте първично и така с отрицание да неглижирате неща, които могат пък да се окажат живото променящи за самите вас. Ако ви харесва информацията, която даваме с Илия Борисов, може да ни последвате и на страницата Гергана Илия Борисови на кирилица. Също така може да споделяте и съдържанието, защото едно направено добро никога не е излишно и ако вас не ви касае ситуацията, която в смисъл просто нямате здравословно предизвикателство, вие по този начин споделяйки може да помогнете на изобилие от хора, най-малкото. Така че, пък ако имате здравословно предизвикателство и конкретен казус, не се притеснявайте да се свържете с нас. Ние сме на ваше разположение в страницата отгоре. В описанието сме дали и телефон за връзка. Може да напишете и в коментар, че искате повече информация. Ще се свържем с вас, ще поговорим, ще видим конкретния казус и как бихме могли да ви бъдем полезни и въобще бихме ли могли да ви бъдем полезни, защото за да бъдем полезни в много от случаите се изисква и промяна в начина на живот, т.е. приемайки, че всъщност необходимостта от суплементиране всъщност е ежедневно. Т.е. ежедневно имаме нужда от профилактиката, така че и не всеки е готов да тръгне по пътя на здравето. Бъдете здрави!